Здравей! Днес ще разберем движението осмица, първо обикновената, а след това обратната. Слагаме краката по-широко, завъртаме бедрата в ляв диагонал, т.е. и двете тазови кости гледат в ляв диагонал. Сега с дясното бедро водим към десния диагонал, надясно, назад и стоп. Сега и двете тазови кости гледат в десния диагонал. След това с лявото бедро водим към левия диагонал, наляво, назад и стоп. Отново бедрата ни гледат в левия диагонал. Повтаряме дясно бедро надясно назад, ляво бедро наляво назад, диагонал надясно назад, диагонал наляво назад. Така правим осмица с бедрата. Може да я изпълняваме с изправени колене или с сгънати. В този случай движението ще стане още по-амплитудно. А сега ще разгледаме обратната осмица. Отново завъртаме бедрата наляво, но този път започваме не с дясното бедро, а с лявото и движим през задната плоскост. Тоест водим лявото бедро назад, наляво, напред, стоп. Сега бедрата гледат в десния диагонал. С дясното бедро водим назад, надясно, напред, стоп. Ляво, назад, наляво, напред, стоп. Дясно, назад, надясно, напред, стоп. И така свързваме точките и правим обратната осмица. Вижте, има две плоскости, предна и задна. Когато правим обикновената осмица, работим повече в предната плоскост. Ако направим линия по тялото ми, ще видите, че основното движение е отпред. А кога правя обратната осмица, работя повече в задната плоскост. Повече извивам кръста, повече отвеждам таза назад. Добре. При обикновената осмица усещането е сякаш искаме да избутаме врата или мебел с бедрата. Махни се от тук. Отстъпи. Раздалечаваме хората. А обратната осмица е обратното. Сякаш събираме хората. Ела тук. Ела при мен. Добре, сега да пробваме с музика. 5, 6, 7 и раз, два, три, 4, 5, 6, 7, еще. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, обратно. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 по 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, обратно. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, еще. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, обратно. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.